емоции у вас, защото съм се опитала така повечето да ви включа в нея, особено основателите и главните виновници в кавички за нашия юбилей. Вижте сега как е започнало всичко. Това е един спомен от инструктор от първа степен Манол Хубенов. Днес той не е с нас, със своята група. Вижте как са били групите едно време. На корабче, с моряшки панелки. Ето така са посрещали флага. Всички мирно. Ето една такава група. Леководолазни наборници. Плотив, Плевен и Сливен. Ето тук отново виждаме Манол Хубенов, който получава инструктаж от дежурния инструктор Лъчезар Ангелов, който също не е с нас, но въпреки всичко мисля, че това е една много хубава снимка, на която се вижда как е започнала традицията в нашия клуб. Сега следват инструкторите. Ще видите на снимката Димитър Енев, Манол Хубенов, Калчо и Агоп Сренц като млади. Може да познаете кой е. Трудно ли? Приемам. Агоп. Къде е Агоп? Най-хубавия. Най-хубавия първия отпред с бутилката. Да, Митко Енев е предстоя според мен. А Манол Хубенов е последен. Той е отпред, той води на инструктажа. с късите гащи. 7-8, добре. Манолчо е най-накрая. Манол Хубенов е най-накрая, точно така. Калчо, Светлозар, Познаха се. А това е господин Енев. Виждате, че са сериозни нещата. Екипировка, всичко. Тук мисля, че вече е по-лесно за разпознаване. Димитър Енев, Агоп Сренц, Лъчезар Ангелов и любимия Крикор Сренц, на който аз дължа познанията си за леководолазния спорт. А тук има, това са снимки на Лъчезар Ангелов. Виждате, подводната фотография не е започнала с GoPro, започнала е с нещо друго. Виждате още инструктори. Станислав, Коста Чотов, това пак е Лъчезар и мисля, че това е Сандо, да. Още любими наши инструктори. Божо, Азат и Красимир Колев. Аз мисля, че без тях нашия клуб не би бил това, което е. Вижте подготовката как е протичала на времето. Вижте, това се казва курс, това се казва оборудване. Сдвоени бутилки, сериозна работа. Украйни. Още подготовка, имало и бъркани лодки тогава. Не всичко е започнало с нас. Ето подготовките на басейна, които са се провеждали. Ето и тук така се изглеждали класистите. Наборен, също така. Наборен.
после редата е капитан Морган. Отдясно. Манолчо ли му? Само Манолчо му. Тия походи имаше много срещни хора, наши близки. Ама ние ги правихме в чест на 8 марта. Февруари месец века края на февруари. Реката пълна и спирахме точно линията, дето няма на походите. Когато чакаше каската. Това беше край, това по-натама. А другия до Първомайче остров на Шарингол. На него ходите оттам до Слотка и оттам до Първомайче. Ами, също само една минута едно време. Има една снимка, следващата, това са Смоленските езера. Това е Смоленското езеро. Виждате това е Ами, общо взето това са последните снимки. Това беше кратък обзор на дейността в нашия клуб. Много кратък, за да може да имате повече време да сте заедно и да се видите за работа на компанията си. Благодаря за вниманието. Няколко думи от Френци Старши за поздрав към всички гости на днешното събитие. Първо, изключително съм доволен, че се събере на този формат, който е приблизително 1/3 от очакване, като бройка. Но трябва пък организационно да благодаря на тези, които успяха да направят всичко това, защото към 31 август само се говореше какво трябва да се направи. И в рамките на по-малко от 2 месеца новите фактически избрани в ръководството на Клуб Дентон и техните сътрудници успяха да организират това събрание, макар и в формат, който не съответства на очаквания повод. Поводът основният е 50 години. 50 години подводна дейност в Пловдив. И по някакви причини единственият участник в този курс не присъства, но присъства инструктор от същото време. Това е Симеон Гатев. От Русе, макар че той има по-дълъг водолазен стаж от мене, аз иначе съм богатство. Сега се разбра тази работа, но така иначе преди 10 години, когато участвахме 40 години подводна дейност, той не можа да дойде. Не е ясно къде отиде грамотата, която беше подготвена за него. Давате ли те? Получене. Да, много съм доволен. Иначе, аз помня, без да съм участвал в този първи курс през 1964 година, защото там участваше и мой съвипускник от нашия курс, който завършихме, където учихме като студенти, но не съм бил на този курс, само съм чул за него. И по-нататък, по реда на старшинството, трябва да спомена други имена. Тук, както виждам, от присъстващите, следващото лице, което ми е много приятно да спомена, това е Иван Тойев.
майор от ВВС и 2 години е бил председател на секция подводна дейност и фактически 69-та година аз получих от него документацията, свързана с секция подводна дейност към окръжен морски клуб. Не знам доколко ще бъда скучен с споменаването на много имена, но тъй като основното събитие е 50 години подводна дейност, искам да споделя с вас моето виждане по този въпрос. Днес отбелязваме само едно начало. Начало, което означава, че ние трябва да запаметим това станало 50 години, преди 50 години събитие, а това запечаване става освен с фотографии, още и с документи, лични спомени и приканвам тези, които желаят да се включат в тази акция, бих казал, написването и напечатването на брошура 50 години подводна дейност в Пловдив, 25 години клуб Нептун. Тъй като това не е мероприятие, което е организирано от ръководството, нека тези, които се чувстват причастни към това, т.е. тези, които биха могли да пишат, да правят редакции и така нататък, нищо да ми се обадят, за да може да оформим една такава малка инициативна група, свързана с издаването на такъв един бюлетин. Защото от едно време е казано, писаното остава. Как е било по времето, когато е съществувало Троя, нямаше да знаем, ако нямаше човека, който да го опише. Може да не опишал събитията или как са станали действителност, но историята е запомнила написаното. Така че очаквам съдействие, желание от тази страна. Второ, 25 години. 25 години подводен клуб Нептун. Това всички знаете, всяка година го подчертаваме, че официално се случи на 2 юни, забележете, 2 юни 1989 година, съвсем официално регистриран в окръжен съд Пловдив. Тук имената, които трябва да споменем, са две. Първо този, който успя тогава да прокара идеята и тя да добие своя юридически оформен вид. Това е професор Иван Бошев. Автор на учебници не Иван Бошев, извинете, професор Никола Бошев. Може би той да направи в памет на своя син, който 7 години преди това беше починал. От първите водолази, от първия курс, сина му Иван Бошев, чиято снимка има в клуба, а тук става въпрос за професор Никола Бошев. Автор на претърпелия много издания учебник по физиология на човека, по който са учили много, поне 5 или 10 випуска студенти по медицина и издател и всъщност съставител на този сборник от човешки константи, който претърпя 4 издания. На последното аз малко му помогна. Неговият портрет предстои да го сложим в клуб. Накрая съвсем малко връзка с клуб Нептун, заслугата на Лъчезар Ангелов. Лъчезар Ангелов беше и всъщност първият истински бизнесмен в нашата среда. Защото още тогава, в Горолни с 1988 година, той организира собствено производство и, обърнете внимание, с своите финансови възможности в положение на 3 години той финансираше нашата състезателка по подводна дейност Промяна Гоя.
И всички знаете, че тя върха беше второ място на световно първенство по подводно ориентиране. Това е нещо, което остава с златни букви в нашата история. Кое остава? Маля? 92 в Париж, добавя Симон Гатев, който е... Аз не съм свеж по тези неща. Какво друго направи Пловдивската водолазна гражданство? Направи първият подводен дом. Поканен е Карл Томасян, вчера говорих с него, но поради лични ангажименти явно не можа да дойде. Преди 5 месеца ние с него се срещахме в клуба. Друга личност, която обязателно трябва да бъде спомената, това е Стойчо Стойчев. Основателят на подводният дейност в Пловдив, съвместно с Янко Попов. По този повод трябваше да дойде дъщеря му, Маргарита Стойчева, не дойде, а преди малко получихме поздравление и пак няма да може да дойде участник в курса, който аз съм карал през 69-та година. В момента ми излезе името от телевизията, един от редакторите на географските издания. А междувременно той ми препоръча да ви дам такъв анонс, че в периода през ноември от 20 до 25 в Банско се провежда фестивал на филми, свързани с такива спортови като нашите екстремни. И тогава ще ви дам допълнителни подробности, кой ден, кой автор ще бъде застъпен и ако имаме възможност да организираме едно отиване до Банско, а това ще бъде много хубаво, защото в Банско е свързано с името на Вапцаров. Тук би трябвало да има, поне аз ги имам снимки от 70-те години, когато сме посещавали дома на Вапцаров със среща с неговата сестра, защото нашият морски клуб се казваше Никола Вапцаров. Сега аз спирам с информацията, но с още едно второ, много настоятелно пожелание. Къде се намира помещението на нашия клуб? То си има своя история за създаването. Помещението ни се намира под подлеза. Под подлеза има кают-компания. Не под палуба, но имаме кают-компания, имаме салет. Какво остава да направим там? Остава да направим морски музей. Обръщам се специално по този повод към вас, защото неговото организиране, съчетано с отбелязването на Пловдив културна столица, това ще даде съвсем друг облик на хората, които имат двойно гражданство на Пловдив. Пловдивско гражданство и гражданството в царството на Нептун. Всичко хубаво. Здравейте, и аз да ви кажа добре дошли. Предпочетах да започнем с презентацията и с думите на господин Сирен Сташи за встъпване в това мероприятие. Благодаря ви още един път за това, че дойдохте, за това, че отделихте време, за да може да присъствате, доколкото може да го направим това мероприятие бележително, да остане по някакъв начин като един приятен спомен и в крайна сметка да отдадем необходимото на хората, които са положили основите и чието дело ние в момента продължаваме. Имаме формалности, които трябва да извършим във връзка с определени отличия, които ще дадем след малко, но преди да го направя, искам да дам думата на един гост, който е един от старшите инструктори изобщо в България, не само в Пловдив. Баща ми го представя преди малко. Това е господин Симеон Гатев, един от най-първите инструктори в България. Искам да му дам думата просто да направи своето обращение към пловдивските водолази. Добър вечер
вечер на всички, приятни прикарвания и слушайте на вашата 50 годишна. Пожелавам на нашия клуб поне още 50 години. Сега искам да върна към далечната 64-та година, когато се проведе първия водолазен клуб към град Пловдив. Аз съм 64-та година за първия курс, който се проведе в Созопол. Аз като млад инструктор тогава се познавах с покойния доктор Янко Попов и генерала на ДОСО ме изпрати да ми проведе курса. Спомням си, първите ваши курсисти бяха тогава ръководител на курса беше Илко Трънев, Ян Попов беше доктор, помощник инструктор, курсистите Иван Бошев, Димитър Енев, Виолета и Лучена, която Кондова, Мария, един учител по чувството, който стана после първия български Атанав, които се проведе с кораба на морски клуб Созопол. Вашите хора бяха много ентусиазирани. Вие съответно нямате още нужната материална част. Това време има Русия вече като клуб, който 5 години провеждаше такива курсове. Бяхме получили за първи път водолазски апарати АВМ. И курсът се проведе, вашия курс се проведе първият с АВМ-1М. Курс се премина при много добра организация, хората бяха ентусиазирани. Има много добри спомени, такива случаи от това време. Друго какво мога да ви кажа? След това се яви един ученик, присъстващ тук, Готфред Старчев, който го обучава за инструктор. Става инструктор, сега малко много приказвам. Аз показах да се изказва както сбито и на ума, но той не слуша да приказва на лектори, да издава лекции и така нататък. Това е. Това е още дълги години и се радвате, така да за дружен живот. Така че това, което случава в глава, това е любовта към морето. И накрая позволете ми да ви кажа за равен брой. Това е нашия девиз, който е измислен от Тончо Христов, покойния Тончо Христов, мой инструктор 60-та година, който е първия създател на български учебници. Приятна вечер! Тъй като беше споменато името на Цончо Родев, може би някой си спомня, че преди 5 години го бяхме поканили в клуба. И той беше един от тези, които представяха София на регионалното събитие, свързано с подводна дейност в Пловдив. Почина преди 3 години, но поканих един пловдивски водолаз, един от 6-тимата пловдивски водолази, които не са имали подводна дейност в Пловдив. Те бяха свързани с групата Космос за подводна археология. В тази група беше и Петрана Браткова. Но Иван Манев се казва този наш пловдивчанин, който не можа да дойде по определени причини, но искаше да предам неговите поздрави и това, че от доста време носи в жабката на колата си колана на Цончо Христов. И много снимки от него. Сега обаче, поред на тържеството по години, нека да каже няколко думи и Иван Торев, който също
търсят години. Какво са това, че търси години? А в космоса милиарди години съществуване и още повече. А за нас 40 години са нещо много, как да ви кажа, развълнуван съм, защото не усетих тази активна дейност, как минаха тези години и в морския клуб и като водолаз. Аз дължа за животността на живота си толкова време от този спорт. Искам да пожелая много бъдеще на водолазния спорт и повече. И така, както ви казах, по протокол трябва да продължим с определени неща, които трябва да връчим на някои от присъстващите тук. Тези, които не присъстват, разбира се, ще ги получат по един или друг начин. Това, което искам в момента да ви прочита, е списъка с почетните членове, които бяха приети като почетни членове на клубното на последното събрание. Някои от тях присъстват тук и те, разбира се, ще си получат грамотите на място. За почетни членове на клуб Нептун бяха приети следните хора: Димитър Енев, Лъчезар Ангелов, Манол Хубенов, Николай Арабаджиев, Румяна Боева, Въло Валев, Гарабет Тамасян, полковник Румен Дипчев, Мария Павлова, Наско Начев, Калчо Неделчев, Агоп Сренц и полковник Иван Толев. За съжаление, от присъщите тук единствено мога да връча почетното членство. Тези, които присъстват, именно това са на полковник Иван Толев. Искам да връча тази грамота като почетен член на клуба. И тук има само съвпадение, няма просто нищо умишлено, защото няколко пъти чувам коментари, че тук нещата се предават по наследствена линия. Искам да връча на баща ми грамота.